При този тест ще бъде показано как металодетектор Bristol LTC64X версия 2 на полигона за тестове на металодетектори, създаден за втори национален събор по металодетектинг. Ще бъде показано как Bristol металодетектора засича монета 10 евроцента и отделно монета 50 евроцента в глинаста почва на дълбочина 25 см. Това е полигона, който е изготвен за тестове на различните металодетектори на втори национален събор по металодетектинг Копринка, хотелска база Роза 2011 година. Виждате, в момента тук тестваме Bristol металодетектора. На спокойствие сме, само Bristol металодетектора е включен, а не както по време на предните тестове, където бяха включени и други металодетектори и взаимно си пречеха. Виждате го Bristol металодетектора. Това е металодетектор Bristol LTC64X версия 2. Той е в режим на дискриминация, балансиране. В момента ще го тестваме в автоматичен режим. Виждате ауто, грунт мод ауто, AutoZone 1, дискриминатор 3, Gain Max, Tone Max, диск Depth 8, диск Level 5, Frequency Max, Vol Max, намален звуков праг, т.е. металодетектора изобщо не може да на голяма чувствителност, заглушител е изключен. Вижте останалите настройки. Ето го металодетектора. Показваме, че уреда е балансиран към тази почва. Нагласим се търсещата бобина. Виждате, металодетектора не издава звуци като от метални предмети. Тук металодетектора е в режим на дискриминация. Това е железен пирон. Виждате как металодетектора го отхвърля. Сега дупката е празна. Най-напред в първия отвор на дълбочина 25 см поставяме, най-напред показваме, виждате, няма монета. Сега поставяме монета 10 евроцента. Монета 10 евроцента. Поставяме я възможно най-дълбоко в този отвор. И виждате отчетлива детекция от металодетектора. Махаме монетата. И виждате, че металодетектора не издава звуци като от засичане на метален предмет и е балансиран към почвата и е в режим на дискриминация. Поставяме отново монетата 10 евроцента. Вижте отново отчетлива детекция от металодетектора. Махаме отново монетата и отново показваме, че металодетектора не издава звук като от метален предмет, когато там няма монета. Сега поставяме монета 50 евроцента. Монета 50 евроцента в същата дупка на дълбочина 25 см. Това показваме, че уреда е в режим на дискриминация. И сега показваме детекцията на тези 50 евроцента. Виждате отчетлива детекция на тези 50 евроцента с металодетектор Bristol LTC64X версия 2. Махаме сега монетата отново. И виждате отново, че няма сигнал и металодетектора е балансиран към тази почва. Това беше демонстрация на това как металодетектор Bristol LTC64X версия 2
в режим на дискриминация с лекота засича монета с диаметър 19 мм, т.е. това са 10 евроцента, и монета с диаметър около 24 мм, т.е. това е монета 50 евроцента. Виждате настройките на металодетектор Bristol LTC64X версия 2. Дупката, в която бяха поставени монетите, е тази първия хоризонтален отвор, тип джоб, пробит в тази глинаста почва, и тя е на дълбочина 25 см. Много показваме. Това беше демонстрация на детекцията на полигона на втория национален събор по металодетектинг. Детекция на монети от металодетектор Bristol LTC64X версия 2.